Добър вечер, гледате новините на телевизия Черно море. Имаме амбиция България да е сред топ 5 на туристически дестинации в Югоизточна Европа, заяви министърът на туризма Николина Ангелкова във Варна. Тя присъства на символичното откриване на летния туристически сезон в морската столица. Събитието беше на римските терми в града. Летният туристически сезон във Варна вече официално открит. Основната цел на бизнеса и на Министерството на туризма през лято 2017 е България да е сред топ 5 на туристическите дестинации в Югоизточна Европа, каза на откриването във Варна министърът на туризма Николина Ангелкова. На база ранните записвания се очаква ръст между 7 и 10% на броя чуждестранни туристи, които ще посетят страната ни. Над 1 милион и 100 хиляди са били те във Варна за миналата година. Над 5 милиона и 500 хиляди са нощувките, а реализираните приходи са 282 милиона лева. Мога да ви гарантирам, че Министерството на туризма ще подкрепя всяко начинание на туристическия бранш, всяко начинание, което е предложено от общината, така че да промотира Варна на 4 сезона. Ние ще продължим да залагаме на културно-историческия туризъм. Според Николина Ангелкова, римските терми във Варна са най-подходящото място за откриване на летния туристически сезон. Градът може да се гордее с богатото си културно-историческо наследство, а това също е предпоставка за налагане на Варна като дестинация на 4 сезона. Работим за налагането на Варна като целогодишна туристическа дестинация, каза кметът на града Иван Портних. Работим града ни да е атрактивен и по море, и по вода, с проектите ни за социализиране на пристанището, за изграждането на нов пасажерски терминал, за привличането на нови круизни туристи, с изграждането на нов експоцентър в зоната на пристанището, който също така ще даде една възможност градът ни през 4-те сезона да е атрактивен и интересен и посещаван, разбира се. Пожелания за успешен туристически сезон поднесе и директорът на летище Варна Димитър Костадинов, който допълни, че фокусът за летище Варна през тази година са нискотарифните полети. Обобщено това са 2800 полета за 2017 за нискотарифните авиокомпании. Специални гости на откриването на летния туристически сезон във Варна бяха още министърът на младежта и спорта Красен Кралев, областният управител Стоян Пазев и представители на туристическия бранш. Учени търсят възможности за лечение на аутизъм, шизофрения и умствено изоставане чрез образуване на нервни клетки от стволови клетки. Фокусът на изследванията е върху данните за неврогенеза при приматите, като най-релевантни към процеса на неврорегенерация при хора. Медицинският университет във Варна е домакин на първия по рода си научен форум в света, който специфично насочва вниманието си върху изследванията на невралните стволови клетки в приматния мозък. Темата е неврогенеза в развиващия се и възрастен мозък на примати, предизвикателства и терапевтични приложения. Научните открития в областта ще проправят път за възстановяване на мозъка след увреда и ще поставят основите на нови познания в медицината. Темата за неврогенезата, особено при приматите, е огромно предизвикателство. Надявам се резултатите, които сме получили досега, да поставят основата на терапевтично приложение в бъдеще. Медицинският университет има потенциал да се превърне в лидер в тази област. Още сме далече от фазата терапевтично приложение, коментира професор Антон Тончев от Медицинския университет. Ние знаем, че тези клетки съществуват, това няма съмнение. Искаме да изясним гените, които се намират в тях, за да имаме кандидати за терапевтични цели. Значи ние не сме още на фазата на терапевтично приложение. Очаква се до 2020 година да започнат експерименталните изследвания върху примати. Днес изтече срокът за подаване на заявления за прием в детските градини във Варна. Точно в 17 часа електронната система за прием в яслените групи и в първа група на детските градини във Варна беше затворена за регистрации и редакции на заявления. През тази година 2235 са свободните места за първа група и още 373 за яслените групи в градините. Резултатите от първото класиране ще бъдат публикувани в раздел класирания в 10 часа на 31 май, съобщиха от дирекция образование и младежки дейности.
Нов вид обезщетение ще насърчава майките да се връщат на работа по-рано. Те ще могат да получават заплата и половината от майчинството, ако прекратят отпуска си преди детето да навърши една година. Промените, които бяха приети в края на миналата година, влизат в сила от 1 юни. От 1 юни влизат в сила промени, свързани с обезщетенията за отглеждане на дете. Майките вече ще могат да получават заплата и половината от майчинството, ако прекратят отпуската си преди детето да навърши една година. Майките могат да избират да си останат вкъщи, за да гледат детето, или да се върнат на работа преди то да навърши една година и да получават заплата и майчество наполовина. Средният размер на майчеството през миналата година е бил почти 482 лева. През 2016 е отпуснато майчество на над 72 000 жени. Повече от 1600 са се върнали на работа преди детето им да е навършило една година. Майките, които искат да се върнат на работа по-рано, трябва да подадат декларация при работодателя си след 16 юни. На 37 апарата в таксиметрови автомобили е липсвал знак за извършена проверка. Това показват направените през миналата година близо 350 проверки в страната от Държавната агенция за метрологичен и технически надзор. Около 10% са регистрираните нарушения при проверките на таксиметровите апарати през миналата година са свързани с апаратите. Това съобщи изпълняващия длъжността председател на Държавната агенция за метрологичен и технически надзор Валтер Василев по време на конференция, посветена на измерванията в транспорта. През миналата година при извършени 347 проверки са установени 37 апарата, на които е липсвал знак за извършена проверка. Задължително условие, за да се гарантира, че устройството е изрядно и таксито има право да работи. В резултат на проверките са съставени 35 протокола за задължителни предписания и 32 акта за установяване на административни нарушения. Установен е един апарат, който е бил технически неизправен, а в един автомобил е намерено и допълнително устройство, което манипулира данните, така наречената помпа. Новините от света. Северна Корея се закани, че ще продължи да увеличава ядрената си мощ като отговор на натиска от страна на Съединените американски щати, съобщиха световните медии. Говорителят на външното министерство разкритикува позицията на администрацията на Доналд Тръмп, която според него заплашва да наложи санкции на всички държави, организации и физически лица, които подкрепят Северна Корея. Според Пхеньян се счита за абсолютно недопустимо внедряването на подобни своеволни практики на международната сцена, които изключват независимото развитие на суверенните държави и не зачитат принципите на справедливостта. Още от света вижте в следващата хроника. Хасан Рухани спечели президентските избори в Иран с близо 58% от гласовете на произведените вчера президентски избори в Иран, обяви Министерството на вътрешните работи. Втори след него в надпреварата остана консерваторът Ебрахим Раиси, предадоха световните агенции, като се позоваха на заместник министра на вътрешните работи Али Асгар Ахмади. Правото си на вод са упражнили над 40 милиона души от общо 56,41 милиона регистрирани гласоподаватели, което прави избирателна активност от порядъка на 70%. Изборите са смятани за референдум за реформаторския курс на умерения президент Хасан Рухани. Негов основен съперник е предпочитаният от управляващите ислямски духовници, които имат последната дума в Иран, консерватор Ебрахим Раиси. Смята се, че останалите двама претенденти нямат шансове. Правителството на Италия прие постановление, което задължава родителите да вакцинират децата си срещу инфекциозни болести. Децата до 6 годишна възраст ще трябва да бъдат имунизирани, за да бъдат приемани в детски градини, а родителите, които пращат деца над тази възраст на училище без нужните вакцинации, ще подлежат на глоби. До сега имунизацията срещу морбили, заушки, рубеола, варицела и менингит бе препоръчителна, но вече ще стане задължителна, каза премиерът Паоло Джентилиони. Задължителна става и вакцинацията срещу полиомиелит, дифтерит, тетанус, хепатит Б, коклюш и хемофилна инфлуенца тип Б. Този ден е важна победа както за мен, така и за системата на ООН за гарантиране на правата на човека, заяви от балкона на еквадорското посолство в Лондон основателят на Wikileaks Джулиан Асанч, след като Швеция прекрати разследването срещу него по обвинение в изнасилване. Така се слага край на 7-годишна юридическа сага на адвокати. Напомни, че срокът на давност по делото е 2020 година. До тогава разследването може да бъде възобновено. Асанчо от 2012 година живее в посолството на Еквадор в Лондон, защото се опасява от екстрадиция в Швеция, а оттам в Съединените щати.
Въпреки днешното решение, той не може да напусне дипломатическата мисия, защото го заплашва арест по други обвинения. У нас по случай своя празник, Деня на светите равноапостоли и светите Константин и Елена, район Владислав Варненчик във Варна е подготвил богата програма, съобщиха от местната администрация. Събитията започват на 21 май и ще продължат до 23 май. Спортни прояви, концерти и танци са само малка част от тази годишното отбелязване на най-младия район на Варна. 21 май, денят на светите равноапостоли, е празник и на комплекса светите Константин и Елена. От 9 в едноимения манастир в комплекса ще започне тържествена света литургия, а литийното шествие с чудотворната икона на светците е от 10:30 по маршрут от манастира до алея Колелото и ще завърши с освещаването на празничния курбан. В 11 часа на поляната с ключовете в централната част на курорта ще бъде открита сборната изложба на готовите творби от третия пленер по скулптура от камък до косване до природата. Над 30 артисти, сладкари, пекари и творци обединяват усилия, за да подкрепят социалната чайна във Варна. Мястото, което дава менторска подкрепа и първа работа на младежи, израснали без родители, стана на една година. Благотворителният базар е отворен до 21 май на улица Преслав, 53, а средствата от продажбата на изделията ще бъдат дарени на чайната. Социалната чайна във Варна става на една година. За рождения и ден над 30 артисти, художници, сладкари събират произведенията си в благотворителен базар, за да подкрепят мисията на чайната. А тя е насочена към менторска подкрепа и първа работа за младежи от социални домове. Големия проблем на социалните стартъпи навсякъде в целия свят е, че те обикновено първата година не я дочакват, а фалират. Тоест за нас е доста добър знак въобще, че стигаме до рождения ден. И стигаме всъщност с много приятели, с много съмишленици, както от доброволци, така и от фирми и институции, което е много важно, защото това, което ние правим, няма как да е подкрепено само от доброволци. Тоест, ако няма финансовия гръб, ако няма разбирането от институциите, ние не можем да правим това, което правим. Във Варна имаше една много голяма дупка от това да има малко по-различни алтернативни културни пространства. И пространства за дебати, за дискусии, за презентации, място, в което всъщност културата да не се случва статично, а да се случва с участие. Социалната чайна е създадена от Майя Донева и Стояна Стоева през 2014 година. По-късно Варненски общински съвет предоставя сграда в центъра на града. Така през 2016 година социалната чайна отваря официално врати на улица Преслав 53, за да приеме и подкрепи млади хора от проблемна социална или семейна среда, като им създаде възможност за независим начин на живот. Районът между Двореца на културата и спорта и Чаталджа във Варна е без вода поради авария, съобщиха от ВИК. Засегнати са всички живеещи в карето между улица Капитан Рончевски, булевард Княз Борис I, булевард Чаталджа и булевард 8 Приморски полк. По информация на ВИК Варна, аварията ще бъде отстранена късно от тази нощ, а водоподаването ще бъде възстановено около полунощ. Днес до 21 часа и утре от 13 до 17 часа ще бъде ограничено движението по пътя Златни пясъци Варна заради провеждането на автомобилното състезание Рали България 2017, участък Аладжа манастир. Трафикът ще се пренасочва по обходен маршрут по улиците в местността Аленмак, по общинския път Варна Златни пясъци и отново се включва в първокласния път И9 при 88 км. В неделя от 12:40 до 17 часа ще се преустанови движението на автомобили от светофара на входа на Златни пясъци до Т-образното кръстовище. Затворен за движение от 13:20 до 16 часа ще бъде булевард Васил Левски в отсечката от кръстовището с булевард 8 Приморски полк до пътен възел с булевард Васил Левски и ЖК Бриз. И в края на емисията не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Спортното предаване Time Out започва в 19 часа. Спокойна вечер!